Когато една лъжа се повтори 100 пъти, хората започват да я възприемат като истина. 10 години слушахме лъжата, че НАТО била миротворческа организация, носителка на демократичните ценности. Всички евроатлантически ориентирани политици, като Борисов, Кунева и Кънев, казват, че българите били направили някакъв цивилизационен избор, ставайки част от Алианса. Лъжа! Българите никога не са избирали дали страната им да бъде член на НАТО. По този въпрос не е организиран референдум. Членството ни в НАТО бе решено от една шепа политици, начело с небезизвестният български министър, носещ звучното име Соломон Паси. И така преди 10 години България стана част от най-агресивната военна структура, поддържаща интересите на САЩ в Европа и Близкия изток. Умело поддържаната теза, че политиката на НАТО е отбранителна и организацията се грижи единствено за гарантиране на сигурността на своите членки, е нищо повече от една нагла лъжа. Какво отбранително, миротворческо и демократично има в това да изсипваш бомби върху редица държави с цел изпълнение на геополитическите интереси на САЩ, с цел разграбване на ресурсите на държавите от страна на транснационалните компании, които в последствие спонсорират предизборните кампании на множество европейски и задокеански политически сили? Колко е демократично да хвърляш бомби върху църкви и училища, детски градини, както направи НАТО в Югославия през 1999 година? В Уикипедия ударът над съседката ни е определен последния начин. Бомбардировките на Югославия от НАТО са военна операция, извършена от 11 държави членки на НАТО срещу Съюзна република Югославия по време на войната в Косово. Ударите започват на 24 март 1999 година и прекратяват на 11 юни 1999. Кодовото название на офанзивата е операция Съюзна сила, а в американският щаб тя е известна като операция Благородна наковалня. За американците адът, изживян от хората в Сърбия по време на бомбардировките, всъщност е представлявал една благородна наковалня. Нека си спомним и за лъжите, с които нашите човеколюбиви западни партньори убеждаваха от сутрин до вечер цял свят, че режима на Садам Хюсеин разполага с оръжия за масово унищожение. Такива, разбира се, не бяха намерени в Ирак, но кой ли помни вече? Разбира се, за САЩ и НАТО беше важен петрола, а лъжите просто средство за оправдание на войната и последвалата кражба. Резултатът от така нареченото миротворчество на НАТО и Запада в Ирак се изчислява на над 1 милион убити иракчани и над половин милион загинали деца. Това зверство лежи и на нашата съвест, защото България участва в това военно престъпление. През 2003 година българските управляващи, без да питат народа, изпратиха български военни контингенти в усилията на международната западна общност да разграби петролните полета на Ирак. Може би сме забравили как Соломон Паси обещаваше, че участието на България в това престъпление ще осигури връщането на дълга, който страната ни бе предоставила на Ирак в ерата на комунизма. Разбира се, това бе поредната лъжа и вместо да получим обратно кредита, който сме предоставили на Ирак, българските продажни политици го опростиха на 100%. Въпреки всичко, България участва в процесите по демократизирането на Ирак. Похарчихме милиони, дадохме човешки жертви и всичко това в името на налагането на демокрация в Ирак, като че ли са ни помолили за помощ и намеса. 12 години след войната на миротворците от НАТО и САЩ, Ирак е в руини. Страната е с почти осакатена след разрушенията, причинени от Първата война на Вашингтон през 1991 година, последвана от изтощителните санкции и Втората война, която започна през март 2003. Днешната отчаиваща ситуация на иракския народ в огромната си степен бе създадена от международната общност и демократичните в кавички ракети на САЩ и Великобритания. В период на 2 десетилетия Ирак бе подложен на икономически санкции и наказателни глоби, които засегнаха най-уязвимата част
от иракското общество. Ирак понесе унищожението на жизнено важната цивилна инфраструктура чрез целенасочените бомбардировки от страна на САЩ и съюзниците им. Разпадането на държавния апарат след западната инвазия през 2003 година доведе след себе си период на военно насилие и отвори вратите за създадените от тайните служби на САЩ терористични организации като Ал-Кайда и Ислямска държава. Днешното марионетно и корумпирано правителство на Ирак, поставено начело на държавата от окупатора САЩ и Великобритания, създаде конституция изцяло основана на етническо и религиозно разделение. Смъртта на толкова много мъже, жени и деца оказа огромно негативно влияние върху иракското общество. Според правителството на Ирак, около 4,5 милиона деца са изгубили единият или двамата си родители благодарение на демократичните крилати ракети на Запада. Днес 600 хиляди деца от Ирак са бездомни и живеят по улиците. Демокрацията, донесена на крилете на изтребителите на западните окупатори, увеличи значително експлоатацията на детски труд в страната. И днес 15% от децата под 14 годишна възраст са принудени да работят. Днес в Ирак живеят около 3 милиона вдовици, които са се превърнали в глава на семейството и живеят в ужасна бедност. Повече от 4 милиона възрастни и 2 милиона деца са емигрирали от страната след военната агресия на НАТО през 2003 година. След 2006 година 4,4 милиона души са задържани в бежански лагери в съседни държави, главно в Сирия и Йордания. Само за 2009 година около 93 500 иракски деца са изчезнали в резултат на отвличания. Преди агресията на НАТО с цел разграбване на петролните полета на Ирак, страната е една от най-добрите държави в Близкия изток и Северна Африка по отношение грижата за децата. След военната агресия на НАТО, иракчаните са изправени пред ужасяващата реалност на американската демокрация. Всяка година около 35 000 деца умират преди да достигнат първия си рожден ден. Около 1,5 милиона деца до 5 годишна възраст са недохранени. Около 700 хиляди нямат достъп до образователната система. 2,5 милиона деца нямат достъп до чиста питейна вода. 3,5 милиона деца нямат достъп до елементарни санитарни съоръжения. Около 800 хиляди деца на възраст между 5 и 14 годишна възраст са принудени да работят. 80% от храната в Ирак вече се внася от западните демократизатори. 23% от домакинствата в Ирак живеят с по-малко от $2 на ден. 92% от децата в Ирак страдат от затруднения в обучението си, породено от стрес. 1/3 от всички деца в Ирак са изгубили един или двамата си родители вследствие на военната агресия на НАТО. Ал-Кайда набира сираците, бездомните деца и тези с умствени увреждания за създаването на младежко терористично крило за момчета под 14 годишна възраст, наричани райски птици. Един иракски лекар днес обслужва средно 22 500 пациента. Петролните залежи и всички природни ресурси на страната са преминали в ръцете на западните концесионери. Днес, вместо за народа на Ирак, огромните приходи от петрол отиват в джобовете на освободителите в кавички на страната. Най-голямата петролна компания в страната, Iraq Petroleum Company, днес е предоставена на концесия на British Petroleum, Shell, ExxonMobil, Total и Partex, а компании като Халибъртън спечелиха десетки милиарди долари от бизнеса, наречен война. След нанесените от западните миротворци разрушения, разбира се, дойде и време за възстановяване на инфраструктурата на Ирак от американски, британски и полски частни компании за сметка не на друг, а на народа на Ирак. Това е днешната демокрация.
Първо изравняваш една държава с земята, след което я заставяш да си плати сметката за ракетите, след което разграбваш природните й ресурси, а останалата част от населението се превръща в пазар за стоките на западните компании. И на САЩ не бе нужно да пита иракските деца дали искат Кока-кола и Макдоналдс. Те просто избиха 500 000 от тях. Това днес се нарича демокрация. Нарича се миротворчество и евроатлантически ценности. Това било и бъдещето на България. Да бъде част от една свирепа и човеконенавистна глудница от алчни западни военнолюбци, за които човешкият живот няма абсолютно никаква стойност. Днес политическите марионетки в България продължават да ни внушават, че НАТО бил нашия цивилизационен избор. Всеки един българин може сам да си отговори дали избиването на деца е негова ценност, дали кражбата на ресурси посредством сила е негов избор, дали ужасите на войната са неговия път и дали трябва да сме част от тези, които сеят смърт и страдание по цялото земно кълбо. I promise you, America will always win.